И здравейте, ютубъри, днес ще играем Майнкрафт. Не знам за какво по някой път още сега в началото веднага падна за малко в описото. Значи спълнаваме тук и не ми изглежда много хубаво местото, но няма нищо. Значи винаги първото най-важно нещо е да вземете дърво, нека да около 10-15, няма значение колко. Нека да е между тази бройка. И сега разбрах защо малко пада в опасото. Няма нищо. Тя ще взема това и това дърво до мен ще изчупа. Що съм с такъв скин? Не съм премиум. Тъгой. Остата ми е много странно. 10. И щупа. Ай, това за 15. Значи, ако видите овци, след малко там виждам една. Ето я. Ще ви покажа, ги взимайте. Така, не знам за какво се върти. Имам зелени очи. Не пистата. Така, 16. Значи, ако видите, например, такива животни, убийте 3. Ще пада това на вълни, после ви трябва за легло. Вълната няма значение какъв цвят. Рао. На 1.8.3 не знах, че пада и на сладостите. Че преди само вълна падаше. Овче. И пак падна, супер. Ето тук една черна овца. Може да ги бите с токати. Чуж ръката отпреди една плоска и боли. Значи и сега трябва да намерите место, къде да живеете. Например, първата нощ никога не се строи. Прави се къща в земята или в някаква скала, къде ви е по-удобно и ви харесва. Тук го нямам. Тук го... това да помня. Не видях с него. Вече го нямам. Там виждам пясък. Тук някъде ще ми къщата. Да, тук ще. Значи, инвентара се отваря с ето. Слагате дървото тук и се получава дъски. От едно дърво 4 дъски, от 16-64 точно. Вие повече от 64 на едно место да му слагате. И така се прави работна маса. Както виждате, тук има 4 слота за правене, а тук вече са 9. Правите пръчки около 24 някъде, поне за да се правят толкова. И една кирка дървена. Ето как се прави. И почвате и да чупите. Махате пръста с ръката. И почвате да чупите с кирката. Топа аз къде почах. Тук само... Това не мога да си го преведа. Парите някъде дупката не е много голяма. Стига да си поберете нещата вътре. Аз примерно чупай пръста с кирката, защото е по-удобно. И не ми се вместят итемите.
Ще направя още малко по-навътре. Много ми е плоско лицето. И главата отгоре. Значи аз би направя така. Пробивам на дупка в стената и ставам тук, да не взема место. Значи правите си печка. Така се прави печка и вътре може да топите разни роди. Но аз ще направя две печки. Защото са много малко. Така. Готово. Да си правите кирка. Аз ще направя една камена. Може да се прави от камък, злато, диаманти и желязо. Не мога да съм пропуснал нещо. И си направя и една брадва. Така се прави брадва. И едно ръгло сега ще направя. Така се прави ръгло. Тук няма значение каква е вълната, стига да е вълна и отдолу да дъски. И така ръглото е готово. Слагаме го тук и правим съндък. Значи като сложите съндък, той вътре има толкова слота и малък. Като сложите още и до него, той само се сливат. Вече стана по-голям. Да направим врата. Така спря врата. И тук оставяме нужните работи. Като това. Да, ще го запазя, мога да го сложа някъде да се кача. Сега, например, що ми свърши дървото, това на мен не ми свърши вода, май взема за въглища. Значи мога да мерите въглищата в камъни, те са също като камък, само че има разни черни неща по камъка и като го чупите дава по едно. И може с тях да правите факли и да топите руди. Много време издържа при топенето на рудите и не стига толкова. Пример аз ще направя за 12 факли. Значи така се работи с печката. Тук слагате това, което ще горите. Например аз ще сложа 3 дъски и като сложа 3 дърва и сега ще се получат дървени въглища. Тук пак сложа така. Едно купче дъска и дървото, то също стига само за, например, едно купче злато или желязо. Ето. Чаркол. Тук имам две. Така се правят факли. 4 факли искат една пръчка и едно от тези въглищата. Например, сега ще чупа некъде, ако намеря камък, но аз няма да намеря. Тук ще чупа на дука в стената, че ми трябва камък. Както виждаш, много по-бързо се копае с каменната кирка, отколкото с дървената. Той фрап се как малко масно смъква в пасото. Готово. Така. И сега си правите меч. Меч се прави така. И лопата. И сега слагате, например, ако е така къща, 2 факли и стига толкова. Още е светло, ама там, ето, слънцето залязва. И през нощта не излизайте. Ще направя още 2 кирки и ще го намеря нещо за ядене. От нещо за ядене имам предвид животни.
Ето кравата, тя ме чака. Кравата и план. Явата тука. Се не пържури стигат. Значи, от толкова спънете на 3 бутчета и вече не мога да ходите бързо. И щом вече нямате никакви бутчета, аз на какъв дификулт съм заслужил. Нормално. Beach please. Иди по-лесно. Така, айде къща тя свети. Сложа тука една факла. Ето го крипъра, те гърмат. Да го масно разрушат къщите. Сега ще ви покажа как гърмат. Ева тук е. Ето. И правят некъде до колко. Мисля, че видях желязо. Така. Слагате пържурите тук и само от тези въглищата ще ги спечем всичките. И като са на 10 мотора, лягате спите и нощта минава някъде 4-5 секунди, така да стане крана черен. И готово, вече е ден. И слънцето вече е от изток. Нищо не се вижда тази мъгла. Взема пържорите и ще тръгна да видя как е района. Една пържори кача по 4 бутчета някъде. Корат съм Хикс минус 270, Z 150. Добре. Та има още крави. Тук са още крави. Няма мини. Тук. И абсолютно интересно да се нема. Кой е това? Не! То тук. Какво е тук? Не. Добре. Добре, и това е край на първият епизод. Гордо показах как да оцелете първата нощ. Ако някой има някакви въпроси, да пише в коментарите. Надявам се, че ви е харесало. Ще продължавам с поредицата. Продължавам с тази поредица и да намерим нещо по-интересно в следващия епизод.